Готови ли си? Ти в класиона и не те мотивираме и ти казваме, че давай смело, момиче, давай. Сегашната ми връзка може да се каже, че също е спонтанна. Не е толкова предизвикателство самата цел, която имате, а страха, който вие си вкарвате в главата. Ето така попитаха ни веднъж. Приятели ли са ти, ако не те подкрепят? Престани. Стига. Чувствам се супер. Аз не съм способна. Наистина, хвана ме страх, че аз няма да успея да се справя. Тук видях Криси, видях моите приятели. Здравейте! Добре дошли в вторият епизод на нашия подкаст Лирокаст. Както виждате, днес ние не сме нито Пламена, нито Иво. Днес водещи сме Ванеса И Мелани. И днес ще разгледаме една много актуална тема сред младите, а и не само. Страхът от това да започнеш. Днес наши гости са Анастасия и Кристияна от 9 клас. Здравейте, момичета, как сте като наши гости днес? Здравейте, аз съм добре. Малко съм притеснена, но се надявам да се успокоя. Аз също се чувствам супер, радвам се, че сме тук при вас и ми е много интересна темата и вашите въпроси. На нас ще са интересни вашите отговори. Ти защо си притеснена? Притеснена съм, защото за първи път участвам в подкаст и се надявам да се получи добре. Надяваме се, че няма да ви последния подкаст. Дано. Отпусни се, влез спокойно в темата, мисля, че ще стане много интересно. И се препокриваш между другото много добре страхът от това да започнеш. И направо да започнем с въпросите, мисля. Айде, кое е нещо, което винаги сте искали да започнете, но все отлага? Аз нямам нещо, което да съм искала да започна и не съм го започнала, защото повечето неща, които съм искала да започна, или вече съм ги правила, или сега ще започна да ги правя, но щом не съм го започнала, значи не съм го искала достатъчно. Нещо, което искам, но все още отлагам, е да започна да уча нов език. И го отлагам по-скоро, защото нямам толкова свободно време, но се надявам в бъдеще да намеря време и да започна. Само в свободното време те спира или има нещо друго, което ти липсва? Мотивация, подкрепа? По-скоро може би ми липсва и малко мотивация, но не и подкрепа. Имам подкрепа от приятели, от родители. Аз между другото да кажа тук, и аз много бих искала да започна да ходя отново на танци, защото съм ходила преди на модерни танци, обаче не знам, може би нямам достатъчно воля, нямам достатъчно мотивация. Аз съм и казвала, препоръчвала съм и, че в Ломашка че има мажоретки, балетна Алица, че може да отиде да пробва, нали, че аз ще я подкрепя. А теб какво те спира? Честно казано, ме спира мнението на другите. И може би времето в началото ме спираше в 8 клас, когато учихме много, писахме думи постоянно, кога да отидеш да танцуваш. И после вече няма достатъчно мотивация от другите и Как же нямаш? Ти в класа, в класиона и ние те мотивираме, ти казваме, че давай смело, момиче, давай, направи го. Никой няма те прекне или да даде. нямам достатъчно увереност в себе си. Да, си достатъчно. Аз съм човек, който премисля много всичко. Аз Ти също. увереност. Да. Не, аз не си как гледам, изобщо не сме такива, само ме да си премисляте всичко. Аз се влияя от мнението на другите също, освен че премислям. Ние сме доста по-спонтанни, така бихме го да. Да, според мен ние с Ванеса нямаме някакви пречки и нито са ни проблем подкрепата, нито мотивацията. Според мен, каквото решим, ще го направим. Вие двете спонтанните. Какво Ние тук... спонтанно сте правили? Кое е най-спонтанното нещо, което сте правили? Като цяло целия ми живот, аз това се опитах да мисля, че реално нямам нещо планирано, много мразя да планирам. И винаги се карам на мои приятелки, като ме питат, примерно, какво ще правиш на 25 август. И аз им казвам, хора, не знам, нямам се да представа, не искам да го мисля, не ме интересува, нали, тогава ще го мисля. И много мразя такива въпроси. И всичко става за след малко. Аз пък съм коренно различна. Аз също съм обратното, винаги планувам и го премислям. Напрягам се без да има напрежение всъщност. Аз си планирам, примерно, някакви неща. Ако имам някакви задачи през седмицата, знам, че трябва да свърша някакви неща да си науча учене в изпитване. Ако имам нещо извън класно, както подкаста, да се планират такива неща и планирам, нали? Това са малко по организационни неща. Вие, че съм толкова спонтанна, даже имам една история, да не се кажа, аз излязох на кафе с другата ми младовчетка, тя е по-голяма от мен, завършва тази година.
И отиваме на кафе с нея и също една приятелка и стоим, говорим си, то навънка някакво мрачно. И тата просто казва, искате ли да правим сайд квестове? И аз викам, айде, съгласна съм, другото момиче и тя съгласна. И тя вика, искате ли да се намерим някаква случайна компания да отидем на дискотека, участваме на Киана? И аз викам, айде, правим го и Симонка. И тя вика, айде, правим го. И отиваме пред Симонка и стърсваме се и звъним в колата сме, Канка, аз Симонка и на два телефона звъни на нашите майки и се почва. Ще ни пуснете ли, ще ни пуснете ли. Накрая казват, ако Симонка няма пускат, ти няма. Разкажи за Лела. И слушай, само си тръгваме от пред Симонка, изплачили сме и как вика, какво ще направим, да фактурирам ли? Аз викам, бе, давай, ще отидем у нас при мама, защото всеки път аз като искам да отида някъде, мъкна някой с милк и разгубеждава. Много. Не го И тя прави. винаги се връзва, Само обичам те. И аз се обичам Лело. Си обичам майки. И просто как се изсипва у нас и мама вика, чудих се кой ще домъкнеш днеска. Филип ли ще домъкнеш, така си ли ще домъкнеш. И така в крайна сметка почнахме да се случайно, спонтанно. При мен спонтанно беше записването ми тук в това училище. Аз от малка искам да уча тук. После седми клас, след матурите, когато искахме вече трябваше да се записваме, аз в последния момент казвам, не, няма да се записвам там, не искам да се разделям с приятелите си, искам с стария клас да си прекарам миговете с тях, да не ме забравят, сега всички ще си заедно, само аз ще съм отделена. И мама вика, запиши все пак езиковата, да видиш дали ще те приемат просто. И в последния момент приехаме и аз пак реших, отказах се от гимназията в Бяла Слатина и реших да се Реално, виж, че не си толкова Да. неспонтанен човек. Да. Ами, може би да, обаче се радвам, честно казано, че спонтанно в последния момент реших пак да се върна към първоначалното си решение. Така не съжаляваш. Не съжалявам със Супер. сигурност. А как така го реши точно в последния момент? Еми просто видях, че са ме приели и си казах, може би това е знак. Може То е би било заслужавам записано. го. Писах Искал си да така, започнеш трябва нещо да. ново. Да. Не ме е било Ами, значи, това е, че не те е страх от ново начало. Да. Да, по принцип, когато не е планирано, е по-някакси Интересно. забавно и интересно. Защото когато го планираш, после можеш да се разочароваш. Няма да е толкова... Може да не всичко върви по план. Просто Да. по-спонтанното, Пък и, Не очакваш да, се всичко. случи, ще се случи. пък и както повечето хора казват, когато се навиеш за нещо, лошите разочарования идват от грешни очаквания, така Да. че... Това е епизод на реалистични очаквания. Ето, това е връзка. Страхът от мнението на другите влияе ли на решенията ви като цяло в живота? На мен лично, да, и се опитвам да преодолея това, но може би не ми се получава много. То със опит ще стане, не знам. Също как да така, го кажа. овъртинквам прекалено много. Също. Ами, ние предполагам нямаме такива проблеми, но според мен най-големия страх идва от овъртинка или от това сам да разрушаваш своите мечти и цели. Това е най-големия проблем. Според мен не е толкова предизвикателство самата цел, която имате, а страха, който вие си вкарвате в главата. Може би, да, повече оптимизъм трябва Да. Според мен това овертинкване просто е на джензи поколение. Да. Да, се е характерно. защо Да да чакаме всичко от последния момент. То да е само на джензи. Ти мислиш, че хората преди Еми, време не са обмисляли. сигурно са обмисляли, ама Просто сега му сега се казва овъртинкване. Да, някакси ситуациите са по-различни. Времето е принцип, по-различно от предните поколения. Пък и все пак има и опции, които да се преобмислят. Тогава не е имало толкова много опции. Има ли перфектен момент, за да започнеш нещо ново? Според мен няма. Просто когато искаш да започнеш нещо, ако искаш да го започнеш, просто действай. Тоест това приказва Няма- на един човек, който чака всъщност. Да, няма смисъл да чакаш, защото колкото и да чакаш, то няма да дойде ето така. Просто. Точно така, аз съм на същото мнение, че няма перфектен момент и според мен каквото искаш да започнеш, трябва да го почнеш. А как реагират приятелите ви, когато кажете, че искате да започнете нещо ново? Мен лично ме подкрепят, нали, зависи какво е, ако е нещо, което, нали, те подкрепят и се съгласяват, нали, ме подкрепят и Да. ме окуражават. Подкрепят си ме, зависи колко им е интересно. Някой път са скептично настроени, някой път изобщо не ги интересува и аз не ги занимавам, като В ги принцип, видя. приятели ли са ти, ако не те подкрепят? Да. Не се опитвам да кажа, че не ме подкрепят, а може би, че
са предпазливи към мен. В смисъл, внимавай, може да е... Тоест, обективно мнението. Да, наистина не са толкова фейк френдс и да застане да ми кажат, да, давай пък всъщност да е най-голямата простотия. Така че мисля, че получавам доста обективно Помагат ли ти мнение. в ситуации, в които, примерно, те смятат, че ти сложила розовите очила и че всичко изглежда перфектно да те вкарат малко в рейс? Имам доста различни приятелки. Една моя приятелка никога не би ме вкарала. Тя бих си ме оставила сама да си продължа, защото аз много пъти съм ми казвала да спре да ме третира като малко дете и да си ме остави сама да се сблъскам с моите проблеми. Си блъскаш глава. Да, докато другата ми приятелка, тя ми е като майка, закриля си ме доста. И пази от абсолютно всичко. Така че... Аз също имам една такава приятелка, която винаги ми казва всичко. И ми е точно като майка. Аз като се замисля, аз май съм тази приятелка. Да, също. Аз Но има май- не тази приятелка. Аз си доста казвам. често. Според мен това е доста добра приятелка. Да, но аз много често смятам, че съм взела при теб лично в ролята на майка. Да, така е. Значи пак спираме на това, че не трябва някаква подкрепа от близък, от родител, дори. Да. Особено от родители, според мен. Да, то предполагам хората, които са с проблеми евентуално в семейството, според мен са много трудно им се получава започването на нови начала, каквито и да са те. Вие имате ли конкретни техники и навици, които ви помагат да се справяте с страхът и да ви окуражават, да ви мотивират да направите първата крачка? Например, инфлуенсъри или някои успешни хора, които вече сте видяли. И той ли е нещо абсолютно особено да стоиш у вас пред кабинета и се обърнеш и си казваш, че можеш и да се самонадъхваш и да си вдъхваш човек? Честно казано, според мен, на мен нито инфлуенсъри, нито някакви навици ми помагат. Аз съм строго към моя си навик, ако мога да го нарека така. Аз, когато много се депресирам, ако мога така да кажа, доста силна дума, но влизам си в моите дупки и си седа сама у нас и си мисля някакви работи. От тогава след това ми идва мотивацията и така че според мен след някаква буря се започва това нещо, но доста хора имат различни мнения по въпроса. Значи ти подкрепяш слогана след дъжд винаги изгрява Да. слънце. Абсолютно. И аз го подкрепям. Според мен просто ти само трябва да вярваш в себе си, освен нали, другите да вярват. И да застанеш и да си кажеш, че можеш. Защото ако ти не вярваш в себе си, то никой няма да вярва в теб. Но според мен и вярването в себе си идва от родители, защото според мен родителите ни помагат да ни научат да вярваме в себе си и както това започва реално от възпитание. Да, например, ако родителите са някакви супер строги, взискателни, но в стремежът си с детето им да е перфектно и започнат Става да обратно. горобяват. Пък има доста Няма родители да си вярват. Да, те мотивация. и според мен има доста родители, които вкарват собствените си цели в децата, което реално спира детето да иска собствени цели и започва с страх. и започва да иска. страха, да. Да, Което според мен, значи, реално всичко започва от възпитанието, от детските травми. да. И аз съм съгласна. По-трудно ли ви е да започнете нещо, когато всички около вас са по-успешни? Ами на мен лично не е, защото така се мотивирам още повече да стигна тяхното ниво и даже да стана още по-добра от тях. Да, аз съм напълно съгласна, когато обкръжението ни е много по-добро от нас, така че на мен, примерно, мама доста пъти ми е казала, ако си в обкръжение, което ти си най-умния, трябва да си заминеш оттам. В смисъл, винаги да си търсим приятели, които са много по-добри от нас, да можем ние да ги гоним. Така че според мен много помагат успелите хора около нас, те ни дават мотивация и се опитваме да ги стигнем на подсъзнателно ниво. Не знам дали сте виждали в Инстаграм или в TikTok, дали ви е излизал. Има един човек, който прави експеримент с това, за което ти говориш, че е професионалния в компанията по-добре Да. сни. Залюлява метални топчета, наредени на конци. Залюлява, те са 5, 4 от тях ги залюлява в една посока и 5 в различна посока. И то е някъде между тях. И в последствие, докато се влеят, то започва да върви в същата посока. Така че това Да. наистина Да. средата влияе Абсолютно. и Между по друг другото, начин. даже точно по този въпрос в предното ми училище, нали, във всеки клас има някои отличници, може би аз бях от тези хора. И сега като се замисля, бях останала там, аз нямаше да надграждам. Сега като съм тук в клас с такива хора, които са повече като мен, и
В началото се бях стресирала, честно казано. Викам края, аз не знам защо съм тук. Аз съм глупа, Чувствам се супер. аз не съм глупава. способна. Наистина, хвана ме страх, че аз няма да успея да се справя. Обаче, последствие видях, че няма нищо толкова страшно. Имах и период, в който се даже се прибирам на Бяла Слатина, в Бяла Слатина. Обаче... И аз бях така, в 7 клас се чувствах страшно умна, винаги бях първа, винаги всичко съм предавала първа, винаги съм била най-добра. Дойдох тук, видях Криси, видях нейните приятели и ми стана интересно и аз се оказах най-простата си змия. И нищо не ми се получаваше, значи много гадно ми беше и като цяло не ми пукаше толкова много, че не ми се получава това, че има по-добри от мене. И да, беше кофти, ама свиква се. Според мен тук в това училище средата е такава, са събрани по различни деца, с различни интереси от различни места. И дава и всички възможност. са Да, не са от... И дава възможност всеки да се състезава с всеки, смисъл има от всякакви и да се всякакви надгражда. видове хора. Да. Да. Тоест, страхът слабост ли е или е по-скоро полезен? Според мен е слабо, защото те възпира да започнеш нещо ново начало и така никой няма да започнеш, ако се страхуваш А не е ли постоянно. по-добре всъщност да опиташ, да разбереш, че си направил това нещо и поне си се пробвал да се случи, отколкото да знаеш, че е можело да Да опиташ. съжаляваш И си че без не си действал. опитал. Със сигурност е много по-добре да опиташ, защото аз лично, ако не направя нещо, и винаги после съжалявам, че не съм го направила. Ами, според мен пак страхът е много важен. В смисъл, според мен е много полезен, защото ако правиш всичко без страх, реално няма да има останало нещо, което не си направил. Според мен трябва да има доза страх и то не чак страх, ами по-скоро някакво притеснение, да се предпазваме от някакви работи. В крайна сметка трябва да има някакво обмислене на ситуацията, да... Скоро са морални ценности. Да. вече. Да, има и адреналин, да Да. усетиш, да се престрашиш, после дигат се самочувствието. Мгм. Ти се престрашил да направиш нещо. А било ли е страх да спознаваме и запознанства? Мен лично не. Аз съм имала много спонтанни запознанства, приятелства и отношения. А вие? Ами, да, даже бих могла да кажа, че връзката ми е такава, защото с моят приятел Георги се запознахме много странно. Аз просто отидох да взема вода на господата по български. О, да, И я ти стоп, кръч на флуч. И просто тръгваше на машината преди мен и си пускаше една меденка. И просто започна да клади машината, защото тя се заклещи и аз много се оплаша, си прецени, той каза, нали, много се извинявам, че ни притесних, нали? Аз ме бях с теб тогава. Да. И след това просто аз бутнах медеката и ме беше срам да вляза в стаята и писах на едно момиче, където му имаше инстаграма, да не напиша. Значи не си имала страх. Не, Не е било ами не, да не е било странно, но е спонтанно такова с нас. И после там в медеката да вижда след че тъмно, ще се само гледала меденката. Специални поздрави за Гошо. Да, и после за Георги. И да, и след това си писахме доста дълго време. И то така стана. С нея една тренировка покараме да гледам и то какво стана и се залюбихме и си го направихме. Ами аз спонтанно запознанство, може би Симона. Да. Ами, Значи то не е много спонтанно, защото вие сте се виждали преди това. къде се виждали с... Не сте се виждали някакъв басейн. Не сме се виждали. Напълно виждаме се тук в Езикова и двете се гледаме, смеем се една на друга и на другия ден просто изведнъж ставаме супер афески. Вече сега 3 години си пеем майчиното мляко една на друга. И аз имам много запознанства. Така, доста хора просто се усмихваме от време на време и почнахме да се подгряваме, спираме се да си говорим. Ми става интересно, аз тези хора не ги познавам, нищо не знам за тях. Ама си говорим разни работи, нали, общо приказки. При мен спонтанно приятелство с Мария Тинкова. И също така сегашната ми връзка може да се каже, че също е спонтанна. Не, и другото, което сетих за спонтанно приятелство, ние както пътуваме с танците, Да. ние доста се запознаваме с различни хора. Чужденци. Аз имам приятели, отишла съм в Португалия на турне и изведнъж се запознавам с едно момиче индийка. И тя до ден днешен ми пише, чуваме се от време на време с поляци също. И имаме едни приятели от София. София, от 6 години вече ходим заедно на море, чудести. И
Някакси това са тези спонтанни приятелства. Ами затова според мен децата от много малки трябва да се пускат на лагери или на някакви такива Да, събиранки с повече хора от повече места. социално, Да. да не се затварят, да няма този овър. Да рискуват родителите да ги пускат и да не ги е страна. Да. Риск печели, риск Риск губи в губи. крайна сметка. Много риск, много стори. Да. Сега следва рубриката в колаборация с радиото. И това беше всичко от нас за този епизод. Пишете долу в коментарите какви теми ви интересуват и бихте желали да гледате в следващия епизод. Последете ни в Instagram и в TikTok. Скоро! Здравейте! В края на днешния епизод в рубриката ни зад кадъра сме поканили водещите на радиото Виктор и Яна от 10 А клас. Хайде с нас! Здравейте, представете се. Аз съм Яна Аз съм Виктор. и ние сме от екипът на радиото, като днес ще ви отговорим на някои въпроси, свързани с него и как протича едно избиране на звънците за седмицата. Готови ли си? Мама. Ето така попитаха ни веднъж какви са топ 3 трудности, като започнахме с радиото, ами една от трудностите е Тя. не. Всеки път, като дойдем, той трябва да се обади, да каже нещо, което гърми в цялото училище, разбира се. И също така искам да кажа, че веднъж имахме проблем с звънците. Бяхме оставили програмата от миналата седмица да върви с предните звънци и така 2 песни вървяха едновременно за около 3 между час и 4, но след третия път, след като се качих до радиото, разбрах къде е проблема и го оправихме. Да, много добре се разбираме иначе. Престани. Стига. От тук избираме песен за звънец, като Използваме 2 платформи. Едната реже, другата го прави като файл, за да мога да го качим на звънец. Вико, по-трудно ли е да започнеш или да продължиш? Винаги началото е най-трудно, обаче трябва да се борим и да продължаваме винаги. А какъв съвет би дал на човек, който се страхува от това да опита? Бих му дал съвет, че винаги трябва да е отворен към нови възможности и да пробва нови неща, защото само мога да съм от полза. Благодарим за отговора ти. А Яна, трудно ли беше да започнеш в училищното радио? имахме кастинг, всъщност 2, като на първия бяхме избрани да продължим за втори кръг и вече на втория бяхме останали с още една двойка, но се справихме по-добре от тях, въпреки че и те бяха много добри и така те избраха нас всъщност. А как се справяш с страха от провал? Ами, винаги търся подкрепа от близките си, като я получавам, защото имам много добро семейство и много добри приятели и може би се опитвам повече да вярвам в себе си. Да. Благодарим за отговорите. Това е краят на нашия епизод. Последвайте ни и следете какво ще качваме. До скоро!